Пламен Ангелов, менеджер продажби в Oximo Group, който на текущото изложение Residential Expo 2025 година, есенното издание, е на щанда на Mountain View Обеля. Проектът е стратегически важен, ексклузивен проект за нашата компания Stoneheart Premier by Oximo, част от Oximo Group. Проектът се намира в среден сегмент на пазара. Намира се в столичния квартал Обеля, на границата между двете зони на Обеля, 1 и 2. Кажи ни, Пламене, основната информация за Mountain View Обеля. Проектът е дело на Софтбилстрой. С какво този проект печели клиентите на изложението и въобще ние вече от 2 или 3 седмици продаваме обекта, имаме доста резервации. С какво печели този проект? Започваме с това, че този обект в Обеля няма налог на пазара. Като цени започваме от 1400 евро на квадрат, което за Обеля... Чакай, наистина ли? Наистина, Колко? да. Колко на квадрат? 1400 евро на квадрат. Аз знам колко е, но искам да го кажеш още веднъж. 1400 евро на квадрат. Това са цени без налог в София, като по строителство и качество не отстъпва по никакъв начин. Изключително добър проект, много добър за инвестиция. Бих посъветвал всеки, който иска да и желая да инвестира в имоти. Според мен това е правилният за него ход. Тук всеки клиент може да се възползва от възможно най-ниски цени към днешна дата. Но те са към днешна дата, Пламене. Нека да кажем, ние преди 3 седмици презентирахме официално проекта. Инвеститора Тодор Георгиев от Софтбилстрой направи едно много подробно представяне на Mountain View Обеля, разказа на целия наш екип в София за проекта. Цените в момента са такива до старта на строителството. Стартът на проекта ще бъде във второто тримесечие на следващата година. До тогава имаме тези промоционални цени, но са заложени определени таргети, които брой продадени апартаменти, които когато бъдат изпълнени, цените ще бъдат повишени още преди първата копка. Нали така? Неимоверно. И преди строителството също. Преди строителството Аз също. да ти кажа. Точно Защото така. ние вече почти ги постигнахме продажбите. Това, което може да направи в момента клиентът, е да се резервира апартамент, като може да избере най-хубавия, с най-хубавото изложение, с най-хубавото разпределение. Имаш ли още от най-хубавите апартаменти? Все още имаме от най-хубавите апартаменти. Но Не за дълго. Не за дълго, да. Който Шегувам се. Всички апартаменти тук са хубави. Всички са с правилни форми, Да. с много прилична големина, големи спални, големи дневни. Нещо, което смятаме, че на всеки клиент би се харесал. Варират ли цените от етаж до етаж? Разбира се, че варират. Съответно, Къде са най-високите цени? най-високите цени са на по-горните Високите етажи. етажи. Да, и съответно с по-хубавите южни гледки към планината. Въпреки че голяма част от апартаментите са с прекрасни гледки. Аз обичам да говоря за локацията на първо място. Разкажи ни за локацията. Локацията е изключително стратегическа. Най-важното Къде точно се намира? намира се в Обеля, води се Обеля 1, Така. на границата между двете Обели. Точно така. Като най-важното нещо е бъдещата метростанция, която предстои откриване следващата година, 26-та. На какво разстояние се намира от Mountain View На Обеля? 35 метра е разстоянието. 35 метра. Буквално. 35 метра. Буквално. Значи излизаш от комплекса и влизаш в метро. Влизаш в метрото и можеш да бъдеш на всяка точка на града. Знаеш, когато Тодор купи парцела, веднага ме помоли да отида да погледна района и да си кажа мнението. Това, което най-много ме впечатли в този участък на Обеля, в тази зона на Обеля, където е проекта, е, че това е една зона, която е останала така доста свободна. Ние ще покажем сега и снимките с дрон, за да се ориентират хората къде точно се намира, но тук наоколо е свободно пространството. Тук имаш една отвореност към планината, отвореност към големия столичен град. Имаш едни гледки във всички посоки, които ще се видят сега и на снимките. На мен това пространство, този въздух изключително много ми допада и го смятам за едно от водещите предимства на тази локация. Да оставяме близостта до метрото, да оставяме близостта до всичките търговски центрове надолу. Обеля е един квартал, който е стар столичен квартал, но доста добре развит, макар и в покрайнините на столичния град. Доста добре развит квартал. Това пространство, тези свободни зони наоколо са нещо, което правят локацията още по-добра. Ти какво мислиш по този въпрос? Точно така. Съгласен ли си? Абсолютно съм съгласен и една от концепциите на компанията е именно гледките към планината. Mountain View Residence,
така се води и проекта, с насоченост към хубавите гледки и голямото пространство. Тимвил. Точно Тимвил, така. разбира се. И доброто отстояние, както се вика, въздухът, който всеки един живущ в тази сграда може да усети. Смело мога да твърдя, че това е една от най-луксозните сгради в Обеля, правена някога. Най-луксозната, аз ще ти кажа. Ние като всяка една професионално работеща компания си направихме предварително проучване на целия пазар в Обеля 1 и 2 и мога да ти кажа, че този комплекс е без аналог. Там няма в момента и много строителство, ново, почти няма нови сгради, които да се строят. А малкото, което е построено през последните години, все пак преди време, нали, аз избирам винаги новото. Технологиите, строителството и концепциите се развиват толкова бързо, че аз съм за новите неща, за иновациите, аз съм за модерното, аз съм за сградите на бъдещето, за мен, за това. Абсолютно съм съгласен с теб. Така че тук имате възможност клиентите ще могат да живеят в едно наистина съвременно пространство. Да, и модерна градска среда. Как ги виждаш ти нещата? Имаме над 400 апартамента за продажба, а резервациите върват с бърза скорост. Очаквам в най-скоро време все по-малко апартаменти да остават свободни и Старт на строителството? Старт на строителството юни месец сме предвидели, 26-та година. 26-та край на строителството, завършване? 3 години от началото на строежа, т.е. 29-та година 29-та. Очакваме този проект да бъде финализиран. Това е голям проект. Такива мащабни проекти се строят поне за 3 години. Строителният предприемач се е ангажирал със срок на завършване и тук 3 години. Познавайки неговата работа до сега, смятам, че ще се справи. Плановете за плащане. В момента какви са плановете? В зависимост от това дали купувача иска да инвестира и иска да препродаде в последствие или иска да си го купи с цел живеене Така. или други нужди. Какви са ни повечето клиенти тук? Повечето клиенти към момента са клиенти, които искат да спечелят от инвестицията си в имоти, т.е. да купят сега и в някакъв етап да препродадат. Добре. Това, което позволява нашия строител, е тристранно споразумение, т.е. ти можеш сега да купиш Няколко апартамента. и да излезеш след няколко месеца на пазара и да направиш съответно печалба. Така. С каква вноска първо като депозит, като резервационен депозит можеш да запазиш в момента апартамент до старта на строителството, който е планиран за юни 2026 година? Какво плаща на депозита? Какъв е? Той варира спрямо апартамента. За двустаен е 5000 евро, за тристаен 10 000 евро. Така. Резервираш апартамента, след разрешително за строеж се подписва предварителен договор. Ако искаш да препродаваш с тристранно споразумение, по всяко време. Да, 40% на предварителен договор, 20% на кота 0. Добре. За клиентите, които ще купят, тук ще купят много клиенти за живеене, аз ти го казвам това от опит. В момента, в който проектът бъде лансиран масово на пазара, ние още не сме го лансирали толкова масово, в момента малко или много работим за по-близки клиенти, по-директни клиенти. Когато го пуснем официално на пазара и започне така повече да се шуми около този проект, ще има и много хора, които ще си купят за да живеят. Основно това са традиционно хората, които живеят в съседство, в стари панелни сгради. Те се ориентират към новото, към иновативното, към модернистичното. Тук има такава възможност. Те са първите клиенти и ще купят за деца, за родители, за втори имот, за бъдеще и така нататък. Тези хора ще купуват много от тях и с кредит. За хората, купуващи с ипотечен кредит, какво е решението тук? Решението е 20% на предварителен договор, Така. 10% на кота 0 и след това могат да финансират след член 181. Банката може да участва и да финансира останалата част от сумата. В момента, в който започне строителството, клиентът, купуващ с ипотечен кредит, плаща 20%. Точно така. При достигане на партерното ниво на сградата се плащат още 10%. Точно така. 30% и останалите 70% строителят и инвеститорът ще ги чака до края, за да бъдат финансирани от банката, нали така? Точно така, точно така. Така, изключително приятен план за плащане, изключително приятна схема, но ако искате да се възползвате от тези цени, които са в момента, важно е в момента да направите резервация, защото съвсем скоро цените ще бъдат нагоре
ние вървим много бързо към заложените таргети, на които ще има увеличение. Така че, какви апартаменти имаме тук? Двустайни и тристайни? Двустайни, тристайни. По-голям апартамент може ли да се направи обединение на два апартамента? Разбира се, че може. Сега е момента, който иска нещо индивидуално да му се проектира, да се направи, сега може да... Инвеститора съгласен ли е да прави преустройство? Съгласен е да направи преустройство. Няма клиент, който да върнем, който всеки може да си каже предпочитанията, ние да видим какво може да организираме, какво може да подобрим и така нататък. Отоплението как се го решим? Отоплението ще бъде на ТЕЦ. Така, това е нещо друго, аз ги знам тия отговори, но искам да те разпитам, за да стане ясно какво имаме заложено, какви са вродените качества на този проект. Тук ще имаме ТЕЦ. ТЕЦ за мен е най-добрият способ за отопление в днешно време. Въпреки че имаме доста модерни решения в сега и термопомпи, но отоплението на ТЕЦ хората знаят, които са живели в жилища с такова отопление, знаят какви са неговите предимства, а те са много, не само цената. Кажи ми за таксата поддръжка, какво се планира? Таксата поддръжка... Нещо, което много клиенти ще го питат в този сегмент, е много важната тази тема за таксата поддръжка. Тук какво се предвижда? Таксата поддръжка ще бъде минимална. Нещо от порядъка на 50 на лева месечно, в зависимост от това какъв апартамент. От 40 лева ще стартира тук таксата поддръжка, в зависимост от големината на апартамента. Точно така. Което смятам, че няма да утежнява бюджета на... Да, и управлението и поддръжката, аз знам, че самия инвеститор ще си ги прави първите години. В някакъв момент ще даде възможност на етажната собственост, ако преценят, че искат друга компания, да наемат и друга компания. Това не е задължително, но аз от моя опит и работа с Тодор Георгиев, инвеститора от Селбиострой, мога да ти кажа, че повечето клиенти и неговите купувачи предпочитат той да си управлява сградите, защото при него мотивацията е друга, доста по-голяма. Колко апартамента имаме тук? Тук имаме над 400 апартамента. Това хубаво ли или лошо? Това е хубаво от гледна точка избора, който се предлага. Добре. За тия, които закъснеят да си купат от апартаментите на високите етажи, защото те ще свършат бързо. Тук има достатъчно много апартаменти на високи етажи. Точно така. Това е една от хубавите неща. Когато се строи в голям мащаб, има и оптимизация на строителството, постигане на една много приятна ниска себестойност на строителство с високо качество от така наречените икономии от мащаба. Тук Тодор ще успее да постигне този мащаб и това е една от причините да ние да сме в състояние да предложим тези неустоими, би ги нарекал, цени за нашите клиенти. Другото хубаво нещо на големия мащаб е, че таксата поддръжка винаги е много оптимизирана също, а за хората това е важно. И много хора правят преценка и избор къде да купят и на тази база. Освен жилища, какво друго има в този комплекс? Кажи ми нещо за озеленяването, за градината, за зоната, която е вътре с пейки, с алеи. Интересното е, че партерното ниво ще бъдат търговски помещения, магазини, аптеки, салони за красота. За всеки... Има търговска зона ли? Търговска зона. Колко инвеститор има желание да предоставя тези помещения на различни търговци, за услуги също, да няма конкуренция, да няма една и съща услуга да се предлага. Всъщност идеята тук е да има една по-пъстра палитра от услуги, от търговски обекти, където хората да могат така с минимален разход на време и усилия да си помогнат, да си свършат, да си напазаруват. Точно така. Фризьорски салон за красота. Което подобрява жилищната среда. И качеството на живота, естествено. Да, точно така. Също така, освен партерното ниво, което споменахме, има невероятна градина. Строителя залага на много интересно озеленяване, което е от целия свят го събира и го интегрира в този проект, както и в негови други. Много важно за него хубавото озеленяване, което допринася така за една много по-добра атмосфера за живот. Да, за комфорта на живота. Тук ще има много млади семейства. По първите купувачи, които имаме, виждам, че има такива хора, за които това е първо жилище купуват. Хора, млади семейства, както казах, с малки деца. Тия всички екстри са безценни за тях.
Абсолютно. Знаеш, в момента е проблем до някаква степен в София за майките с колички, къде да се разхождат, къде се разхождат бебетата, къде да играят малките деца. Тук ние сега ще покажем визуализации, хората ще видят, че самия комплекс той ще бъде така с достатъчно собствена територия, която ще бъде защитена среда, където вашите деца ще могат да играят, където вие ще можете да се разхождате, да се забавлявате, озеленяване, удобства за разходка, търговски зони, кафенца, магазинчета и други подобни. За мен това ще се превърне в един емблематичен комплекс, въпреки че не е в така известните, престижните южни квартали, така да ги наречем, на столицата. Това е един достоен проект от световно ниво, който ще бъде в един по-краен квартал, да го наречем, но все пак доста добре развит квартал, какъвто е Обеля. Нещо друго искаш да добавиш? Мисля, че бяхме доста изчерпателни. Кажи към кой да се обърнат хората. Може да оставим моите телефони. За повече информация ще оставим... Свържете се с Пламен, с нас. свържете се с другите от екипа. Очакваме ви в наш офис или може Или на онлайн. място, на обекта или онлайн. Така, ние ще имаме на обекта, вече имаме всъщност, изнесен търговски офис, където ще има колеги от нашата компания, твои колеги, постоянно ще дежурят, както се казва, и всеки един клиент, който се чуди дали това е неговото място, дали това е неговия комплекс, където би живял, където би си купил, може да заповяда директно на обекта. Ние сме там всеки ден в работно време, през работните дни от седмицата. Пламен също ще бъде там, нали така? Точно така. Може да се видите и с него, или пък да най-добре предварително се обадите, да запазите час. Тодор Георгиев, собственик и управляващ на компанията Софтбилдстрой, създател на редица интересни, впечатляващи проекти в София през последните години. Тодор е инвеститор и на нашия най-голям хит в момента, Mountain View Обеля. Един изключително интересен проект. Дело на, за мен, водещия, може би в топ 3 на българските архитекти, Калин Диков. Точно така. Ти работиш с него последните години. Кажи ни малко повече за себе си. Ти откъде стартира строителството? Ние се познаваме от доста години, повече от 10 години се познаваме с тебе. Още от ваканционните имоти, които развивахте с твоя екип преди 19 години, мисля, че. 19 години. Да, ние с тебе се познаваме повече от 10 години, но ти мислиш, че си 19 години на пазара, така в нашите разговори си споделял. Кажи малко, как започна всичко при тебе? Започнахме 2006 година. Ти си бургазлия? Аз съм от Бургас. Да. Започнахме преди 19 години с ваканционни имоти на нашето Черноморие. Там работихме дълго време и решихме след това да се преместим към София. Вече 7 година сме в София, правим редица добри проекти. Изцяло работим с... Какво развихте на морето около нашите курорти там? Какво направихте там? Колко сгради построихте? Страхотни комплекси. 13-14 комплекса направихме. Много хубави са, още са все актуални, с много хубаво зеленяване. Основните клиенти бяха там руснаци и след това дойдохме в София да работиме. Кога се премести насам? При 7 години. Аз ги знам тези отговори, но искам Тодор сам да си разкаже нещата, за да може все пак нашите клиенти, нашите последователи да го познаят малко повече, тъй като проекта Mountain View Обеля е нещо, за което ще се говорим много следващите 4-5 месеца, когато аз разчитам, че вече на 6 месец ще сме ги разпродали. Да. Така че, кога дойде в София? Преди 7 години дойдохме в София с много желание за работа. Да. Вече трети голям комплекс завършихме с АК-16 за тези 7 години. За 7 години около 60 хиляди квадрата. Около 60 хиляди квадрата. Строим в момента 3 нови и имаме планове за напред също. В момента най-новото бижу за живеене, за инвестиция е Mountain View Обеля, което го пуснахме скоро да го работиме. Много добре върви. Проектант е, както ти каза, Калин Диков, който е един от водещите архитекти в София, в страната.
Кажи ли повече за проекта? Колко апартамента са? Проекта са- Къде се намира? 414 апартамента, намира се в Обеля 1, буквално 35 метра от бъдеща метростанция, която вече се строи. Ще има търговски площи на партера, ще има озеленяване, ще има едно подземно ниво с паркоместа, ще има наземни паркоместа. Много голяма площ, около 2 декара, ще има вътрешен двор с озеленяване. Около 40 метра ще е вътрешното разстояние, а насам ще бъде около 100 метра, така че ще има светоогреене почти цял ден. Много пространство и много хубав комплекс ще стане. С други думи, един съвременен, модернистичен, един проект, който по нищо не отстъпва на проекти, които виждаме в по-елитните южни квартали. Ти си направил нещо изключително интересно и впечатляващо в един район, който е по-бюджетен район. Инвестирал си в скъп проект с един от най-търсените български архитекти, както казахме, Калин Диков. Материалите, които си направил за проекта, са също от водещите компании в този бизнес. Да. Каква е тази идея? Какъв е този модел, който ти разбираш? Защото ние сме свикнали с други инвеститори, с които сме работили в подобни квартали, да се спестява от всичко, да се направят най-изпилените, така казано на наш език, брокерски строителство с най-ефтините материали, с най-така бързи и лесни решения. При теб нещата се обърнати по съвсем друг начин. Какъв е този твой ентусиазъм точно да правиш нещата на толкова високо ниво в един квартал, в който ти продаваш на изключително изгодни цени, ти си в бюджетния сегмент, а правиш нещо много качествено и нещо в много високо ниво. Каква е идеята? Нашата идея е хората да се чувстват, без значение в кой квартал е Обеля или някой друг квартал, да се чувстват комфортно, да им е приятно, да се влязат в един наистина дом с хубави общи части, с хубава дограма, с водещи материали, както каза ти преди малко, тъй като не е толкова много поскъпването на материалите. Важно е да е с желание да го направиш. Всяко едно дръвченце, всяка една тревичка, която наистина да бъде с желание. Има ли желание или с други думи мерак, всичко се получава много добре. Нашата цел наистина да бъде един хубав продукт на пазара, да са доволни клиентите, тъй като всеки клиент, като е доволен, той води още клиенти след себе си. Да. И това е нашата мотивация да са доволни хората, да искам да направим хубав продукт. Така, ти не искаш да го кажеш, ние много сме си говорили с тебе, но аз ще го споделя и ти ще потвърдиш дали е така. Ти се грижиш за клиента, да се чувства той добре, за да може да разчиташ на тези клиенти и техните близки в следващите години, предвид факта, че ти си изключително амбициозен предприемач, имаш доста сериозна програма за следващите години, имаш голям ентусиазъм за работа, не се познаваме добре, даже по нощите с тебе така си обсъждаме разни неща по късна доба. Така, през тези години, които имам късмета и удоволствие да те познавам, съм разбрал, че ти си човек, който иска да работи за името си, искаш да оставиш нещо след себе си. Не е така. Не е при тебе вече след толкова години водещото, като че ли, не знам, потвърди или кажи ако греша, но не е само да се изкара печалба. Не, нали печалбата, така? Не, важно да се направи име, което да означава качество, не в най-високия сегмент, в средния сегмент, който сме ние. Ти имаш проекти в собствен сегмент, само да кажа. Да, за тях какво ще разкажем? Да. Имаме желанието наистина, не на всяка цена парите са най-важните, просто даже те не са най-важните. Не всички е пари, приятелю, нали? Абсолютно вярваш ли така. това? Как? Разбира се, наистина е така. Като продаваш на хубава цена на клиента, като е доволен, създаваш си име, след това името работи за тебе и ние дори имаме запитване от клиенти за нашите планове, искат да се запазят апартаменти, без значение, още няма никакъв проект, нищо нямаме, искат да се запазят някакви апартаменти. Това е за нас един пример, че вървим в правилна посока и се грижиме. Като във всеки един малък детал, всяко нещо в сградата, озеленяване, дограма, топлоизолация, общи части, всичко е премислено добре. От кого? От тебе лично или от проектантите? От целия екип заедно. Казвайте ги тия неща. Ти работиш, аз познавам добре и с Калин Диков, ти работиш много близо с екипа. Постоянно нещо ти променяш, нещо ти предлагаш, нещо искаш да бъде по друг начин.
Нали, ти вече имаш и достатъчно опит да го правиш това, нали? Проектантът е много добър. Ти си влагаш своето сърце в този продукт. Наистина е така. Проектантът е много добър и в негово потвърждение доскоро строяхме ваканционни имоти. Ваканционните имоти са много по-различни, отколкото градски имот. Имаше голяма борба на проектанта и той наделя, и слава Богу, че наделя, докато за да ни прави хубави стаи с правоъгълна форма, с хубави размери, с две спални апартаменти с две бани. Това е много важно. Това е това, което, извинявай, че те прекъснах, ама искам да го кажа и си продължиш, не си забравя мисълта. Това, с което Калин Диков е известен на пазара. Че неговите апартаменти са изключително ергономично направени и удобно за живеене. Просторни хубави апартаменти. Дори в проекта, аз съм влизал при него, той също късно работи, когато проекта на бюрото му и все нещо поправя с цел да стане по-добро и по-добро, а не само да го направи и да каже готов си е проекта. Всеки един детайл и всеки един материал, който използваме, и асансьорите и всичко друго, това, което казах, е с едно хубаво качество, което ние искаме да си позволим да го направим, за да бъде доволен клиента. Това да бъде наистина един негов дом, още докато влезе през входа, да се чувства не само един вход в някаква жилищна сграда, а да бъде наистина дом. А пък аз ще кажа, че Тодор, като достатъчно опитен предприемач и достатъчно така добре направил си и правещ си сметките строител, ти тук ще успееш това да го постигнеш, което си направил като проект, това високо ниво, ще успееш да го постигнеш и да го продадеш на тази изключително изгодна цена, на която в момента предлагаме тези имоти, благодарение и на не само твоя опит и организация, която ти създаваш по твоите проекти, която ние лично сме видели, от която ти печелиш и постигаш една добра стойност на строителството с високо качество, но и заради това, че мащабът ти тук е голям, нали така? Кажи, нека да кажем на хората, че при големи мащабни проекти, като този, където имаме над 400 апартамента, РЗП-то мисля, че беше към 50 хиляди. 50 хиляди с подземни. Ти имаш възможност с опита, с ресурсите, които имаш, да правиш ефективност висока заради мащаба, нали така? Точно. Когато правиш голям проект, можеш да постигнеш по-добра себестойност. Мащабът е много важен, наистина. Разкажи за това на хората, защото не всички са строители и общо взето това са интересни неща. Когато правиш мащабно нещо, просто разходите са по-малки, тъй като всички хора са на дадено място. Едно е да правиш 50 000 обекта квадрата на едно място, друго е да правиш 5 обекта по 10 000 квадрата, всичко на едно място и така постигаме по-малко себестойност. И затова може да си позволим да продаваме на по-малка цена, за да може да бъде по-предпочитан район, но това не е за сметка на качеството, това е за сметка на мащаба, който е голям. И постигаме наистина оптимална вариант качество, цена и в крайна сметка клиента е за негова... Клиентът е доволен, защото получава едно високо ниво, би казал световно ниво на цена, която реално ти на пазара не можеш да я намериш в момента. Ами под 2000 трудно се намира цена. Ти си трайно под 2000. Нашите са много под 2000. Да. И се надявам да допадне на клиентите този наш хубав продукт. Така и после и за самото управление на проекта. Тук какво си решил за самото управление? Когато имате голям мащаб, вие имате и по-изгодна цена и за управлението. Таксата поддръжка е по-изгодна, а получаваш много повече услуги, много по-качествени услуги, защото с един екип управляваш, както и управляваш и 10 000 квадрата, горе-долу така управляваш и 40-50 000 квадрата. Нали? Ние започнахме от морето да си поддържаме нашите сгради и имаме голям опит в поддръжката на нашите сгради. Вече поддържаме няколко сгради в София. Да. Един пример ще дам с озеленяване, с почистване, асансьори, ток, всичко на един двустаен апартамент. Таксата е около 35-40 лева на месец. Това е крайна цена за клиента. Така. Това е при положение, че имаш една сграда от 150 апартамента. При положение, че сградата е по-голяма, най-вероятно ще падне и цената за обслужване под тези 40 лева на месец за двустаен апартамент, което е изключително изгодно в момента, но получаваш хубаво качество. Ползваме съвременни машини, препарати, екипите ни са много добри. За нас е важно не само да поддържаме сградата, да поддържаме във вид, който сме построили много дълго време, клиентът да бъде доволен. Защото това е и твоята визитка. Ти знаеш, че аз ще питам всичките ли сгради, които построи в София, си ги управляваш сам? Почти всички. Ние даваме хората право на избор да се изберат или нас. След първа-втора година ти им даваш възможност да... Винаги имат право на избор, но веднъж като ние намесим в... Според мен никой не иска да си ходиш там, нали? И никой не управлява по-добре сградата, отколкото един строител, тъй като всяка сграда е като наше дете и ти трябва да се грижиш за нея наистина като твое дете. За нас не е важно да се печели от такса поддръжка, важно е сградите да се поддържат в нивото
както са построени и да бъдат дълго време актуални. И това направи щастливи и хората, които живеят там, това ги прави доволни и щастливи. Да. И ти казваш, ние не искаме да печелим от това, от поддръжката и от управлението на сградата. Вие не искате, защото вие сте строителен предприемач, инвеститор, ти си инвеститор и твоята печалба идва от продажбата, а не от управлението. А ти правиш управлението и поддръжката, защото ти си, аз пак казвам, човек, който иска да има име, иска хората да го споменават с добро през годините напред. Ти си човек, който работи за своя бранд, за своя имидж. Ти искаш те да останат доволни и щастливи, да имат добро ниво на услугата, но не на висока цена, което за тебе не е критично важно, защото твоята печалба е в строителството, нали така? Точно така. Цялата е парите не са всичко. Важно е наистина човек да бъде щастлив. Те идват, няма как да ми дойдат след време, но като един човек е доволен, щастлив, той казва на приятели, на роднини и Нещата се получават. нещата се получават. Точно така. Това означава ли, че ще продължиш и в бъдеще да си управляваш сградите, стига клиентите да го искат? Всеки ден ние имаме по-голяма мотивация да правим това, Питам те, което защото правим. искам да кажа на клиентите, че купувайки си от теб, от Селфбилстройт, от Тодор Георгиев имоти, вие сте в сигурни ръце. Така че ще останеш ли с клиентите в бъдеще? Разбира се. Ние искаме да се управляваме нашите сгради. Имаме планови проекти за още години наред да сме живи и здрави, така че всяка една сграда, която ние направиме, след това даваме правото на хората и избор да си изберат фирма. Ние също даваме оферта конкретна. Значи вие сте демократични, освен всичко друго. Разбира се, те трябва да имат избор. Демокрация. Но те като знаят какво правим на предните сгради, ние им показваме предните сгради как сме. Например, сграда, която април месец вземахме 16 в друг квартал, сега есента сяхме пролетни цветя с лоленца, теменушки, които са пролетащи са в Аз уния снимки, дет ми ги пратил оная вечер през нощта, ще ги сложим сега във видеото. Да, и така. От един от твоите комплекси, които си снимал. Ние вече сме издали сградата, нали, нищо общо нямаме с нея, освен че поддържаме и че се гордем, че е наша сграда. Ние сме сяли неща, които на пролет ще радват хората. Да. Просто си се подготвил от сега. Постоянно, може да са малки гъделчета, но постоянно нещо правиме, което зарадва хората. Нещо повишаваш, нещо подобряваш, нещо се занимавате и така. Аз не случайно така те разпитвам толкова дълго за управлението и поддръжката, защото специално в този сегмент, където е Mountain View Обеля, в тези райони на София, в този ценови бюджет, клиентите, купувачите са изключително чувствителни на тема колко ще ни струва поддръжката. И много от тях, може да звучи невероятно, но се отказват да купят имоти или да инвестират, заради това, че таксата поддръжка е висока. Това го виждам постоянно в този сегмент на пазара. Такса поддръжка за 2 стаи апартамент около 70 квадрата е между 30 и 40 лева на месец, крайна цена за клиента. Тоест няма нищо страшно, получавате топ продукт на изключително изгодна, атрактивна цена и разбира се от предприемач, който е дошъл тук, за да остане. Ето тук твоя син, го виждаме постоянно. Да, той ще го представим и него някой ден. Той вече активно ти помага с различни неща в отразяване на събитието. Той ще ученик, нали? Точно така, да. Той е 7 клас. Вижда своя баща какво прави и той продължава напред. Семейен бизнес. Аз вярвам в това нещо. Да. Трябва да бъдем пример, да им покажем какво е хубаво да правят и да следват нашите дела в живота. Да. Добре, много ти благодаря. Благодаря. Ще се виждаме с теб и в бъдеще. Очакваме с нетърпение следващите ти проекти. Те ще бъдат феноменални. Подготвям се да те поканя скоро в моя подкаст "Стойностните имоти със Стоянов", който е подкаст за създателите на стойностни имоти, а ти до година ще направиш 20 години откакто си на пазара и смятам, че имаш какво да покажеш, да разкажеш за твоя път в областта, в сферата на стойностните имоти, да разкажеш за новите ти проекти, малко да открехнеме. Ако някой иска нещо още от сега да си запази, ти подготвиш още някакво неща, нека да държиме така хората. И в луксозния сегмент имаш, и в средния сегмент имаш. Малко да ги държиме под напрежение, но ние с теб имаме добро партньорство. Надявам се, че си доволен от това, което успяхме да свършим за тия, може би, 2-3 седмици, откакто направихме презентацията на Mountain View Обеля. Ще бъдем участник в сграда на годината другата година. И се надявам да спечелиш награда. Кой проект ще представиш?
Mountain View парк. Дострояваме един корпус към него. Добре. Феноменален. Пожелавам ти да спечелиш сграда на годината. Благодаря. Добре, Тошко. До скоро. Беше им приятно.